Чакай, играем в Бургас Крафт, тук сме ретекстрим. Да. И сега ще кажем на Пипи. Ай, взимай там, аз ще... Опа, чая ще... Аз ще вземам някакви айтеми тук. Искаш Айде, ма те всичките са с натуралки. Карай, ей, това ми е новия хоум. Телепортни са. Тъпа... При тебе са. Ама гъбъртякия. Вече не си на гъма, пък как ще го направя? Стиха на тук. Гъма съм, аз съм опнат. Омага, а пък си чат хелпа. Аре, кажи ти хайнето, бе, бат. Чакай, някакви се на цели. На хора аз в YouTube ще пиша Янко БГ. Да. Тук, айде, чакайте ми да взема да разнам. Аз вземам прочетки. Аз си взема стренчки. Един меч. На мен ми трябва енчантното е. Ей, тупа няма да е много дълъг. Да, според тебе. Айде, 2 ларпи. Ей сега да. Той тук има някакъв. Някакви. Аз сега ще дойда. Аз знаеш какво правя в момента? Какво? Омага, чакай ще. Охо, тук долу има някакви. Омага, тук някакви. Не да им скача. Аз ги пръснах вече. Айде, пик. Пик тук. Социал... Во! Убийте, бе! Не, то е утка. Как бе? Чай гъма едно. Пак, чай се бекна. Така. Твоите айтеми какви бях? Кой ли бях? Про 4 Unbreaking 3. Да не са такива твойки, бе. Не. Kill... Score please. Чай имам взема аутович. Той с алка ли, бе? Да. Между другото преди някой мяташе алки на евента. Карай. Аз ще игра с 3 лига. Не, с 32. Айде. Аз меча ми е готов, ама няма хубави брони. Охо, 2 кила от. Маредвай ти. Нали аз с какви брони... Аз кача с брони от кит такос. И аз. Пулки. Иде. Ай да правим нов на двамата за клипа. Добре, айде. Ай, лавар пипи. Направо се въртна, защото ме мързи да го пиша много дълго. И да, искам да кажа, чакайте, още клипуе. Ай. Чакай, лагна. Готово. Чакай, че има някакъв скор плейс. Карай, аре, давай, бе. Омага, бе! Скъп месец, вземи 3 сърца. Не, аз какво направя? Чакай малко, че това се стори нечестно. Бе, не знам, много ми лаги. Айде, един до тук беше. Ми кажа, че си хакер. Кой е хакер, бе? Чай, тук сега пръскаме на лапенци. Между другото, повече ютубъри играят двамата срещу някакъв хакер, каквото е. Аз си изпия стренчката и ще го пукам някакъв. Ей, аз тук гоня един. Дай го. И аз го гоня, ти ме не удряш. Ами да, мога да изстрелям. Вай лак, човек. Ето го. Ето го съседна пажа. Мъртъв. Качко, мъртъв. Вай, айде, ей, да му е малата скапана. Аре, умирай, бе, какъв си ти, бе? Ник, човек, той ни 300. О, добър съм, бе. Какво бе кажеш? Добър съм. Гепи ми кила! Ама как ти не видим? Как съм не видим, бе? Не видим си, не те виждам. Сега? Вече те виждам. Бе, не знам, като идва на някакъв ларф ми бъди. Ай, дай, скачаме, дай. Бой, дай. Ретекстрима. Ей, чет! се радвай, че не ти лаги. Аз не мога да удрям, ей, че гъма. Не съм гъма.
Ми виж, не мога да я удрям. Ами, не знам, не съм гъма. На клипа ще видиш, майката стара гей. Чай, какво? То скоро май е хако, е. Сега ще ми на сметката. Този Не, бе, той е утка. Чакай сега ще видя. Той е... Енчанталка! Ай, то скоро... Енчантал мече, защото аз не мога. Скоро, че. Аз ще му видя ендърчеста. Во, че. Тук копиш ендър чест името му. Но само че аз нямам тази команда. Не, остави. И хора, това вижда клипа, надявам се да ви е харесал. Беше много кратък, ма карай. Казвайте дали искате да продължавам да снимам тук. Дайте идеи на какво искате да снимам в коментарите. Дайте subscribe и лайк и коментарите клипа и това беше от мен. Тук с мен беше Heretic Stream и да, чао.